Заи такова съм бъркта до 21, ще играя малко модет Майнкрафт. То е една... Ще да сложим допълнителен съндък. Това е модета Crazycraft, ако не се лъжа. Линк за това ще дам в описанието на Technic Launcher, там да си свалите Crazycraft. Това е първи епизод на Crazycraft. И сега, докато заради, защото е първо зареждане и така. Игра на 1.7.10. Айде ден. Заведем. Ако не ви хареса този мод, пак само ще почна друг. А сега е този. Докато откъде друг. Защото искам някой с... Така. Е. Съндък. Много полезни неща. Чакайте да си пусна звука. Ганя стойки. О, не, не. И така, отсъдаме мап. Отива до тази колец тук, не видим какво има. Да си процент ще го направя. Е добре. Да, така е. Ще пусне някой мод пак. Ще бъда два мод. Ох. Ще бъда два мод пакам. Този и още един с квестове. Зависи ако този ви хареса, де. Ако не ви хареса. А, няма, но не ми трябва. Йо, опа. Я на какво съм? Това е на... Мобзила! Много добро начало, хора. Много добро начало. Още от началото влизаме и мобзила яйце. Разберете за какво ни трябва това мобзило яйце по-нататък. Но... Точно да влезнем, да паднем в една случайна дупка и да открием мобзило яйце си е лък. Ето го, това е... Това е тук. Отгоре някъде. Да, ето тази топка. Не искам да се качвам при нея и няма да се качвам. Значи, почваме да обикаляме по мапа. Ще има епизоди на нея. Често. И... Да, на тоте не искам да че. Я, бойоте. Не ми двата. Ето вижте една нест. Нататък ще ми потрябва, но сега така. Не знам защо ме пусна със златно сърце. Е чудното. Вау, как паднах. Аз намастам стола. И се ренгемва това. Всичкото отгоре. Виж. От подръната страна. Добър. Ще знам. Ще знаваме района. Имам вече 5 ябълки.
Обърках се като... Дева играх... Вчера, да? Ресутанта играх Four Power Yoshi. Вчера играх, но... И тогава, нали, там трябва да се пишат цветята. И там... Като цепих цветята. И оттам ми дойде навик. Вау! What? Не ми ги дай. Ето ми ги дай. Просто това? Кейфът две. Кейфът ме. Ето това ми ги дай. След това да намерим някаква къщичка. Да дънджа не е нещо такова. Дай да се устроим. Да не. Вижда май село. Не само май. А, не, не, май пак такава топчица. Май пак е така. Спомня да видя. Да, май пак е така топчица. Или не. Ще не проверим като се изкачим на тази планина. Май е. Но няма ходим. Не ми се ходи си. О, видя нищо. Ебето. Камъни ли са? О, това са камъни! Камъни ми дават. Той да ги ми... Куда? Мога да ги мятам. Аз ще разнозная, но квестове... Квестове ще има. Защото ми се играе такава бурица. Това ще играе. Да, ще му ръжи това ръка. Дай това съм кукушка. Да се бе малко да върваш, защото тия кошки ми подолят. Ще ви избия всичките. Са ми О да, дъки бляк!
Искам да го убия този дракон. Но следващия епизод. Това, ако ви харесал поредицата, дайте лайк, пръст нагоре. И до скоро.